Добро утро с първите за деня новини по света и у нас. Централната избирателна комисия ще обяви окончателните резултати от парламентарните избори. 6 партии и коалиции ще има в 45-тото народно събрание. ГЕРБ, Има такъв народ, БСП, ДПС, Демократична България и Изправи се мутри вън. Днес ще станат ясни окончателно броя на мандатите на всяка от тях в новия парламент. След това най-късно до 4 май трябва да се проведе и първото заседание на депутатите. Тогава президентът Румен Радев ще връчи мандат за сформирането на ново правителство на първата политическа сила в парламента ГЕРБ. Президентът вече потвърди, че ще спази процедурата и сроковете по Конституцията. ...3556 са новите случаи на коронавирус у нас при направени 17713 теста. 20 на 100 от изследваните проби са положителни. Броят на заразените продължава да е висок. Хоспитализирани са 10429 пациенти с COVID-19. От тях 777 са в интензивни отделения. 2477 души са се излекували. Починали през последното денонощие са 116 души. Ваксинираните у нас вече са над 533 000, а през последното денонощие са поставени още близо 14 000 дози. Масовата имунизация е предимно с ваксината на AstraZeneca. От Националния вакцинационен щаб решиха вакцинацията с нея да продължи, но при условие. Препоръката е при жените под 60 годишна възраст прилагането на препарата да се извършва при повишено внимание и проследяване. Причина за решението на щаба е позиция на Европейската агенция по лекарствата, която намери връзка между ваксината на AstraZeneca и тромбозите, които в редки случаи се появяват именно при тези пациенти. Едно от възможните обяснения за усложненията е реакцията на имунната система на ваксинираните. Отема все пак подчертава, че препаратът е ефективен и спасява човешки животи. В Швейцария вече се предлагат безплатни бързи тестове за COVID-19. Те са налични в аптеките в цялата страна. Всеки здравно осигурен гражданин на страната има право да получи до 5 теста на месец, които да направи в домашни условия. Компании, училища и други институции, като неправителствени организации, също могат да се възползват от безплатните тестове. 10-годишното нидерландско момче Джонатан изпълни 40-дневно предизвикателство да ходи всеки ден пеша до училище и обратно. Разстоянието в двете посоки е общо 7 км. За да успее да стигне на време до училището, момчето става доста по-рано. Не се отказва дори когато времето е лошо или вали. Идеята е на училището, но не всички деца успяват да изпълнят предизвикателството. А то започва 40 дни преди Великден, точно колкото е и времето за пост. Джонатан е щастлив, че е успял, защото по този начин подкрепя кауза да бъдат събрани средства в помощ на бездомни хора от неговия град. Събраната сума е 6000 евро. И към някои ограничения по пътищата на страната, движението по автомагистрала Хемус от 37-я до 39-я километър, посока София, се осъществява с повишено внимание поради изпитване на колекторната система на виадукта при 37-я километър. Ограничена е средната активна лента. И отново на автомагистрала Хемус движението при 78-я километър в посока Варна се осъществява в една лента поради ремонт на пътната настилка. Движението се извършва само в изпреварващата лента. Още проверена и актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. А сега към прогнозата за времето. Павлета, здравей! Отива ли си вече зимата? Надявам се, че това беше последния сняг. Да, днес ще има превалявания, но те ще са предимно от дъжд. В планините обаче все още от сняг. А дали ще отива зимата и от кога? Вижте сега в прогнозата за времето.